Здравейте! В момента се намираме на пътеката Комемине, която тук минава покрай хижа Петрохан. Това е основната пътека, по която върват всичките туристи. Понеже много се говореше каква огромна площ са заградили хората в Петрохан, искаме да ви покажем всъщност колко е широк двора, поне от тази страна. Тук е електронния пастир. Това е оградата. Ето самата ограда. Виждате 1, 2, 3, 4, 5 жици, по които тече съвсем слаб ток, който е достатъчен да върне някое животно, ако докосне жиците, но няма никакъв проблем човек да я хване с ръка, да я премести, да я среже. А пък на няколко места има ето този вход на една от камерите. Виждаме и ВЕИ как отваря подобен вход. Обикновено жиците са 3. Тук виждаме само една и една, която е махната. Не знам дали са били 3 или са били само 2 тук. Но ето, просто минаваме под този вход на електронния пастир и излизаме на едно място, което би трябвало да ви е много познато. Намираме се почти над камерата, така наречената камера паркинг от записите на полицията, в която се вижда какво се случва пред този вход. Разстоянието от площадката, на която стават всичките действия, до оградата е някъде около 7 метра, според мене. Значи едно от нещата, които така и останаха необяснени, е звука, който се чува на един от записите "Снимай". Камерата е била ето тук. Значи виждате снегорина. Камерата е на около 3-4 метра в дясно от него, почти фронтално срещу входа. Значи ако ето тук, примерно зад това дърво, има човек, който каже "Снимай", той се чува абсолютно ясно, така както си се чува и на записа. Това тук са слънчевите панели. Виждате, зад тях може да си стои човек колкото си иска и няма как да бъде забелязан. Разстоянието от слънчевите панели до площадката е около 1,5-2 метра. Слизаме. Аз съм с сандали и не съм сигурен, че мога да... Сега тук стана малко авария и паднах докато слизах по панелите, но това е около 1,82 метра разстояние. И ето тук две крачки е разстоянието до самата площадка. Ето тук е този дънер, до който някакъв човек на 2 пъти отива и търси нещо. Сега камерата, това е поставката от нея. Тя се намираше, ето тук е останало е точното им местоположение. Ето тук е била закачена част от нея, тук е била закачена друга част от нея. Ще обърна камерата, за да виждате точната гледна точка. Сега камерата е много по-широка, отколкото е този апарат, с който снимаме. Така че нали, тя снима и в тази посока, и в тази посока. На кадрите това снегорин навсякъде се вижда добре. Вижда се тая врата. Това са флагчетата, които са били закачени за тавана и са паднали оттам. По тях тече ток, който слънчевите панели произвеждат. Те дълго време бяха на земята и според мен са били реален риск. Ако се прекъснат някой да загине от токов удар, ние ги закачихме криво-ляво някакси. А това кученце, което виждате тук в кадър, дойде с нас от Петрохан, отдолу
от прохода, от ханчето. Тръгна след нас, взехме го и го кръстихме Петра. Най-вероятно ще отиде в някой от домовете ни. Няма да го оставим така. Това е вратата, която на няколко пъти, през цялото време на кадрите се вижда, в нея хора влизат, излизат. И сега влизаме навътре и заставаме тук на едно място, което според мен е много важно. Ето тук, на това первашче, те са държали всичките си ключове. Това первашче е било пълно с ключове. На няколко пъти Ивей рови нещо, търси нещо. Нямат спомени близките да е имало тук нещо друго, освен ключове. Но за сметка на това всички ключове от всичките външни помещения, от входни врати, въобще като един вид рецепция, в която се складират ключовете е било. Тази табела регистратура я намерихме паднала, ние качихме тук, но най-вероятно тя също е била закачена тук някъде. Отново излизаме навънка, за да ви покажем пак Петра. Петра, мини малко на слънце да те видят хората. Нещо още не иска. И отново да ви покажем къде е бушувал най-силния пожар. Най-силният пожар е ето тук. То се вижда в един момент на записа колко силно избухва от тук пожара. Мисля, че беше 21 часа и 15 минути, ако не се бъркам. Ето това е кухнята. После ще разкажем няколко интересни неща за нея. На записа се вижда през тези вради как Ивей влиза и излиза. Ето това е мястото, следите още си личат, където бяха моторните шейни. Ние вече ги преместихме на друго място, така че тук бяха те. И тези прозорци, значи, спомняте си, има един момент, в който трима души, за които близките са сигурни, че един е Ивей, но другите двама не са Пламен и Дечо. Ето това е мястото, където на камера бариера се вижда Ивей. Вижда се как той излиза гол до кръста на тази тераса. Мисля, че на записа се хващаше и част от парапета. Ето там някъде е кучето, на което започва да лае и Ивей му казва: спокойно бе, душа. Виждат се флагчетата. Камерата е стояла точно ето тук. Значи Ивей най-вероятно е бил застанал някъде тук.